мъжи, и ти, и жена ти, но това не означава, че няма да изпълняваш моите заповеди. Постъпете както сметнете за добре. Генерале, накажете ме за неподчинение, неуважение и за каквото още пожелаете. Ако искате, можете да ме изхвърлите и от полицията. Много държа на работата си, но никога няма да я поставя над живота на жена си. Какво ме интересува в случая мястото ми в полицията? От тук нататък, знайте, че няма да се подчинявам на заповедите ви относно унищожителя. И как ще се справиш сам? Обясни ми. Защо ни нямаш поне малко доверие? Защо не чуваш това, което ти говорим? Защо? Защо не разбирам? Унищожителя не е човек, на когото можеш да се довериш. Когато получи това, което иска, е много по-вероятно да убие и теб, и жена ти. Защо? Няма причина да я убие. Аз бях този, който го обиди и предизвика от телевизията и медиите, представяйки се за недосегаемия Андреас Делмусос. Единствената вина на Алпида е това, че е моя съпруга. Тя не е от грешниците, които преследва унищожителя. Но е съгрешила само веднъж. Какво е направила? Ти сам го каза. Тя е твоя съпруга и майка на нероденото ви дете. Това автоматично я поставя в списъка на враговете му. Остави тези предразсъдъци и не мисли глупости, а прави каквото ти казвам. Ще ни уведомиш незабавно, щом това нищожество се свърже с теб и ще ни кажеш къде е срещата ви. Разбрали, офицер? Съгласен ли си? Не. Няма да ви уведомя. Ще го намеря сам. А когато го открия, ако трябва, ще го моля, ще го умолявам. Ще правя всичко, каквото иска. Само за да пощади живота на жена ми и на нашето дете. Няма да участвам отново в капана, който сте му замислили. Защото ако и този път не успеете, обричате и Алпида и детето ми на сигурна смърт. Няма да изпълнявам вашите заповеди. И ще му дадеш възможността да ви убие и двамата, така ли? Да, предпочитам го. Ако жена ми ще умре, предпочитам да умра и аз с нея. Искам да сме заедно, когато дойде този момент. Искам да държа ръката й, за да не се страхува. И хванати за ръце, да си тръгнем от този свят. Заедно, както живяхме до сега. Прегърнати. И така, мислите ли, че има заповед, която е способна да ме накара да променя решението си? Мислите ли? Още ли не си тръгнал? Къде да отида? Вкъщи. Какво да правя там? Никой не ме чака. Думът ми опустява се, Алпида. Какво да правя, да се заключа в една стая ли? Стаята, която подготвихме с толкова любов и нежност за детето. Не мога да си седя вкъщи, след като знам, че жена ми е затворена някъде. Просто нямам сили да тръгна тук. Комисарят ми каза, че отказваш да изпълниш заповедите на генерала. И няма да ни уведомиш, ако унищожителя се свърже с теб. Да. Нямам намерение да ви уведомявам. Много ви моля, не се опитвайте и вие да ме накарате да размисля. Няма да те притискам. Тук съм, за да ти дам един приятелски съвет. Помисли добре, когато дойде моментът на срещата ви. Помисли добре и хладнокръвно, как да помогнеш на жена си и на детето ви. И аз съм човек. И разбирам ужаса и страха, които изпитваш в момента. Но, господин офицер, трябва да покажеш много смелост и кураж, защото съдбата на жена ти зависи от теб. Това, което си решил да направиш, т.е. да се предадеш на унищожителя, е огромна грешка. Не, не е грешка. Не ми говорете, че трябва да покажа кураж и смелост, защото вече ги доказах, когато се взех със случая за залавянето му. Залавянето на този безмилостен убиец. Наистина показа изключителна смелост. Да.
Но тогава рискувах само собствения си живот, а сега е в опасност и този на жена ми. Затова никога няма да ми стигне куражът, за да си играя с живота й. Ще отида сам и невъоръжен и ще се срещна с унищожителя. Без да ме следват полицаи. Ако отидеш невъоръжен, унищожителя ще те убие. И какво от това? Мислите ли, че нямам куража да жертвам живота си заради жена си и нероденото си дете? Лека нощ, Манос. Нека Бог бъде с теб. Благодаря. Наистина само Бог би могъл да ми помогне. Лека нощ. Господар на светлината, която е спасение. Най-силният страх, този от Бога, ми дава сили да се намеся и да въдворя мир сред грешниците по света. Това е мисията, която нося в сърцето си и ще я изпълня. Никой не може да се изправи срещу неговата сила. Ти мислиш ли, господин офицер, че можеш да се изправиш срещу Божия наместник? Нещо друго, господин Дракус? Не, благодаря. Мога ли да те обезпокоя за малко? Извинявай, че те стреснах. Не. Просто съм изненадан. Какво правиш тук, Рети? Дойдох да те видя. Мен? Търсих те в офиса, но Валерия ми каза, че си дошъл тук и дойдох да те видя. Защо? За да ти върна това. Какво е това? Бижутата, които ми подари за годежа. Останалите подаръци върнах на господин Севус, но тези са останали и чак сега ги видях и държах да ти ги дам лично. Можеше да ги дадеш на секретарката ми. Не беше нужно да ми ги даваш лично. Трябваше да ти ги дам лично. Поне така смятах за правилно. Наистина ли? След безсрамната ви постъпка в църквата, изведнъж те обхвана желание за справедливост ли, Арети? Имаш право, Ягус. Каквото и да кажеш, имаш право. Дори можеш да ме обидиш или удариш. Не удрям, жени. Но не си играй с търпението ми, затова изчезни. Не, Ягус, няма да изчезна. Моля те за малко търпение, за да ти кажа някои неща. Само две минути. Какво можеш да ми кажеш за две минути? Ще разбереш, ако ми дадеш възможност да се изкажа. Хайде, слушам те. Може ли да седна? Защото не искам да тръгнат повече клюки. Това ме учудва. Онзи ден предизвика скандал, а сега клюките те притесняват. Но както и да е, седни. Да.
Сега ми кажи набързо, каквото искаш да ми кажеш. Защото не мисля, че мога да издържа повече от 2 минути да те гледам. Хайде, говори. Говори или си тръгви. Как влезе тук, животно? Как успя да се вмъкнеш в щаба, без да те забележат останалите? Всички ме видяха, но не ме познаха. Не ме познаха. Защо? Не носеше ли маската? Не ставай глупак. Разбира се, че не я носех. Сложих я преди малко, докато чаках скрит, за да излезе лейтенанта и да може да поговорим. Защо дойде тук? А не ме чакаше някъде навън. Исках да ти покажа силата си и това, че мога да те открия винаги, когато пожелая. А също и, че научавам всичко. Не можеш да ме хванеш в някоя друга клопка. Не можеш да научаваш всичко. Не може да се разхождаш с оръжие свободно тук. А ако си позволиш отново да се подиграваш с мен, и ако разчиташ на полицейските си номера, ще се сбогуваш с жена си завинаги. Разбери, че когато реша да те извикам, за да те убия, а ти решиш да те последват маскирани полицаи, обричаш жена си на жестока смърт. Разбрали? Защо? Защото всеки път, когато излизам от скривалището, в което се намира жена ти, задействам една бомба с часовников механизъм, свързана с скалите, на които съм приковал жена ти. Ако не се върна след 3 часа, за да изключа механизма, съпругата ти ще се превърне в 1000 парченца. Не така. Какво ще стане, ако ти се случи нещо или катастрофираш? Тогава какво? Моли се да не ми се случи нищо. Сега, например, когато изляза от тук и си сваля маската, не се опитвай да разбереш кой съм. Или да ме следиш, защото женат ще умре. Нито карай колегите си да ме преследват. Следващия път, пак така ще ти известия, къде да дойдеш. И отново ти казвам, не си помисляй да водиш полиция с теб. Защото ти ще си виновникът за смъртта на жена си. Ти ще си издал присъдата. Сега, като ти казах как стоят нещата, аз си тръгвам. По-добре седни, стой на мястото си. И мисли за жена си. Ще ми е много тъжно, ако я убиеш без да ти мигне окото. Много ще ми е тъжно, наистина. Дойде тук за това.